Защо наричаш тази нумерология българска? Доколкото съм запознат, жената, която тя я получава екстрасензорно, т.е. тя я получава като, да, Като дар от като висшите дар, същества. да. Нумерологията е много добра в това да показва тенденции в живота. Може ли някакви примери да дадеш? Ако датата ви на раждане, да кажем, е 7, 11 или 5, под която и да е форма, 25, 23-та пак е 5, нали, 25-та пак е 7, нали, 11-та и така нататък. Да кажем, това са цифрите, които правят човек доста по-свободолюбив. Че цифрите от 1 до 9, те символизират вселенски закони. Едно от нещата, които нумерологията най-добре ни учи, е всъщност, че ние сме в една постоянна промяна. Понякога тя е много бавна, понякога е по-бърза. Когато дадем аналогията с това, че плуваме в един поток, тя ни дава много добър отговор на това защо. Тоест, защо сме такива, каквито сме в момента, защо живота ни е такъв, какъвто е. По повод това в момента да кажем каква лична година имаш, какъв тип ще бъдат изживяванията ти през тази лична година. С определен период, който ти влияе, да кажем, той може да ти каже ти вътрешно как се чувстваш подсъзнателно. Друг пък период може да ти каже каква ще бъде тенденцията в ситуациите, които ще ти се случват в живота ти. И вече основната троица, която са цифрите, с които си роден, това вече ти дава информация за това ти какъв човек си, силни, слаби страни, какво харесваш, какво не харесваш, как би реагирал, колко си емоционален, какъв партньор би ти отивал и така нататък. И